Това също ще ви е задачка да си забележите къде има дефект в тялото. Пръстите на краката, стъпалата, петите, глезените, пръстците, колената, таза, гръбначния стълб, корема, плешките, коя виси по-напред, коя по-назад, гърдите, коя е по-стегната, рамената, врата. Вижте колко работа имате. И затова сега следвайте си този ритъм, той ще се движи, а вие се опитвайте да поправяте вътре в тялото онази част, която ви бойкотира. Виждате, че е стегната тя, просто не ще да се движи. И вашата идея е сега стил пойнт да направите там само с мисълта си. Стоите в това място. Все едно искате там да го натиснете. Правите вълната с тялото, но умът стои в това място. Спирите вълната. Това място вече е отпуснало, насочете се към друго място. Точно само ще ви покаже. Тук не мога. Тук спирам. Самото тяло ще ви даде информация. Също може да стегнете мястото, като стегнете мускула там. И да направите точка на опора, стил пойнт е точка на опора, точка на неподвижност, в която да стимулирате вълната да се удря в това място. И когато после отпуснете това място, да потече много по-силно. Сега се опитайте да направите вълна. Стъпала, колена, таз, кръст. Аз показвам само, за да знаете. Кръст, гърди, врат, глава. И от главата тръгва назад, врат, гърди, гръб, корем, таз, колена, стъпала. Цялото тяло се движи във вълната. Вече не е напред-назад, а е вълнообразно движение, което се поема от всеки прешлен нагоре. И започнете да го усещате с тялото. Ето го в гърдите, ето го в корема, ето го в таза, ето го в колената, ето го в глезените, ето го в стъпалата, ето го в глезените, ето го в колената. Самия таз прави вълничка, кръста прави вълничка, гръдния кош прави вълничка, врата прави вълничка, главата прави вълничка. И тук вече ви е много по-ясно самата костна структура, къде има блокаж. Там това място не иска да направи вълничка или ви е болезнен. Добре, започваме само от врата. Ето така вълна, само с врата. Ама и пуснете да бъде вълна, нали? Това не е вълна.
Тя трябва да започне, да се издигне, да се отпусне и да се върне. Така, сега с гръдния кош. Ето вълна с гръдния кош. Всички структури на гръдния кош. Рамена, плешки, ключици. И тя си върви едно след друго. Напред, назад, напред, назад. Врата вече не се движи, нали? Няма там вълна. Има вълна в гръдния кош.